Monster Legend. И ще се бием за водно поле. Така, ще ми даде си парички. Това ще е год. Чакам само от себе си да умрат. За да видите какво ще е. Чакам още два ходери. Да. Ех, колко гадно е така да чакам. Сега ще умре. Следващия ход ще умре. Още малко. Съжаляваме, че не се биеме като хората. Но искаме само да ви покажем каква е атаката му. Как се самоубият. Да. Още един ход и за този. Ох, много ни заболя. Нема що. Сега ще видите как ще загуби точно 10 896 кръв. Два хода. Туп. Този специалната атака. Готина е. Да, готина. Знам. Сега колелото на късмета. Да го спечелим. Това не е. Така е. После ни дава 20 000 голд. О, супер. После 30, 40, 50. Няма как. Спри клипа.